Добро утро от Биклемето. Часът е 6:30, малко се 6:30 и маршрутът е към хижа Коза Стена и след това към хижа Ехо. Или това е част от маршрута Коме-Мине. Хижа Ехо 4 часа и 45 минути, Коза Стена 2 часа и половина. Изгрева вече е зад нас. Времето е много приятно, 13-14 градуса. И да, тръгваме. Следваме бяло-червената маркировка. 4 часа и 45 минути. Включваме хронометъра. Днес ако дава топло. Всъщност е доста хубаво времето. За момента. Надявам се такова да остане. Утре го дава вече да се разваля. Така. Всъщност този маршрут никога не съм го минал от Биклемето. На запад се отива към хижа Коза Стена и Ехо, а на изток към Дерменка и Добрила. Ще го видим как е. Така, включвам са 20 минути от началото на прехода, от първото възвишение. Красотата на изгрева на новия ден ме посреща. В далечината времето е изключително ясно и може да видим връх Ботев. Всъщност да, вижда се на камерата. Преди 6 дни бях там. Биклемето вече остава ниското. Изключително меко, ясно време, с огромна видимост. И все едно се намирам в космоса. Толкова е хубаво ясно времето. Челника ми трябваше в първите 15 минути, колко да не се спъна някъде. Това беше плана. И така. Следваме зимната маркировка. Не мисля да подсичам, защото има всяки пътеки. Кой където му харесал минал. Сега се зимната маркировка без ти маршрута не е тежък. Би трябвало да не. И така. Газим към хижа Коза Стена. От 16 години съм ходил там и реших, че е време да променя това. Преди малко минах една табела, която оказва, че маршрута по билото е с висока степен на трудност. И то също се вижда маркировката. И се позамислих дали искам висока степен на трудност или ниска степен на трудност. При положение съм спал към 2 часа, може би няма толкова. И при положение съм тръгнал с нагласа за разходка. Ето маркировката. И бързо хванах летния маршрут, т.е. посичам не по билото, а под него. В смисъл висока, високато се вижда колко висока. Нещо като малък купен. Малък траверс към Ботев се едно шпрямо. Но може би в някой друг момент ще го мина. И се тичаха някакви сърнички долу. Някъде се скриха. Между таблетката е изключително красива. И относително маршрута е равнинен. Даже за момента е лесен.
Изключим изкачването от началото точно, което реално съм минал по зимната. Но после го разбрах. Да. Напредваме. Изгрева стремглаво настъпва. Но красотата и енергията на всички планини са хубави, но специално централна Стара планина е несравнима. Не знам дали споменах. Аз съм качвал Коза Стена Ехо. Отчернил съм от Строян. И там е едно диво избичване от началото. Може би към 2 часа. През едни гори и се бях наплашил към тази хижа. Нещо се каза Коза Стена, което не разбрах за този маршрут от Беклемето. Където реално денивацията се качва с колата. Като гледам парапетите опънати по билото, накара да мисля, че това предупреждение, че пътя по билото е с висока трудност, не е служено там случайно. Тук станаха някакви кози пътеки, които за момент са поносими. Другото, което ми дойде на ума, е, че маркировката и по двете пътеки е доста добра, и по лятната и по зимната. Което може би се дължи на факта, защото това е част от маршрута Е3, международния маршрут Е3, по-известен у нас като Коми-Мине. Ще видим как ще продължи. За час и 10 минути ходене хижа Коза Стена се видя, вече се вижда. Ето е там. Интересното е, че тази подсичаща пътека, която не трябваше да е с голяма трудност, тук има коне. Диви коне. Когато не трябваше да е с голяма трудност, по тази пътека доста взе да изгробява. В смисъл стана стръмна, открита, сипеста. И даже щом по едно време се сетих, че имам страх от високото, което даже на тързалната пътека не го почувствах. Значи било наистина стръмно. Значи не, надявам се до половин час да стигна хижата. Въпреки че изглежда близко не е. Там ще направя малко закуска. И като хапнем, продължаваме към Ехо. Жива душа няма, нито пред мене, нито зад мене. На паркинга май бях единствената кола. Имаше 2 коли. Може би са нощували някъде по хижите. Иначе времето е уникално. Меко, ясно, абсолютно безветрие, което за централна Стара планина е рядкост. На 1600 метра да няма никакъв вятър. И така. Почна да позагрява вече малко, което е добре. Даваме газ към хижата. Включваме се тук. Хижа Коза Стена. Вятър 15 минути. А тук, по моите спомени от 2008, т.е. 16 години, е маршрута за Черни 8. И някъде там минавахме групата зимата, един по един, защото беше лавиноопасен участък. Интересно, че те, които ни чакаха, викаха: "Ей, внимайте за лавина!" А доколко знам, не е много добре да се вика така. Корор Чифлик, да, хайдушка песен, точно така. Хайдушка песен 2 часа и Чифлик е на Троян, къде са минералните басейни. Лавина, да, ето. Лавина опасно. И групата викаше: "Внимайте, лавина, лавина!" Вече вървим час и 22 минути. Смеля син на Балкана, загинал от лавина, да? Ето.
Но не е било случайно това предупреждение. Защото другите от групата викаха лавина, лавина. По щастливо обстоятелство лавина нямаше. Зимен път, не е зимния път. С него 10 минути, значи какво ще рече, след час и половина до хижа. Козец цена от Беклемето, час и половина. При положение, че не съм си изварил душата. Прилично. По пътя за Ехо от Коза стена се скри вече. Боча стои и си мисля. Тук би било малко неприятно човек, ако са тракуни. Даже няма да е малко. То не знам дали се личи на камерата са едни отвесни склонове. Определено зимата не бих искал тук да ги пробвам. Не, че не сме ги минали. Хижа Ехо някъде там трябва да се вижда, въпреки че не се вижда. Да, 2 часа и половина. Включване непосредствено преди хижа Ехо. Даже съдейки по табелите ми остават 10 минути. От тук ми се откри гледка към хижа Коза стена, откъдето идвам. Се опитам да покажа. Ето е Коза стена. Значи, това разстояние до тук е за час 30 минути. А това разстояние, тази арка, която се вижда там, където е паркинга, там е Беклемето. Оттам до тук съм за 2 часа 54 минути. Това разстояние. Точно в планината разстоянията са лъжовни и нещата изглеждат близко, но всъщност не са. А всъщност, не знам дали се види вече на камерата, но много в далечина се вижда връх Ботев. Да. Той вече не знам на колко часа ще е, но тук ще е поне на едно 15-18 часа, да не кажа някаква глупост. Трябва да го проверя. Продължавам към хижата. Още много малко остава. С времето сме добре. Тя стръмните тролеи и парапети не съм сигурен къде отиват. И ето на хижа Ехо. Точно 3 часа. Има коне. Ме гледат. Хижа Коза стена. Кон. Няма страшно. Ето е хижа Коза стена. Живото се замисля, че най-вероятно няма да е лошо да си кон. Тук на хижа Ехо. Не знам защо, има някакви спомени, че това сме го катерили натам. Нямам много идея какво е. Ето едно от едно. Някакъв връх беше. Честно казвам, нямам много връх да го качвам сега. Мисля да изпия няколко литра вода тук на хижата. Си почина. Аз на Коза стена хапнах. И с всичката газ на връщане да дам. Горе-долу за още 3 часа се надявам. Сега е 10:30, 11 затръгна. 3 часа. Ще видим как ще върви. Седно включване от днешния ден. Преходът е почти завършен успешно. 5 часа и 40 минути ходене, значи да имам още 20 минути до паркинга. Около 6 часа всичко. От Троян Карнаре Беклемето, най-високата точка на прохода, арката на свободата, която чакаме сега да видя.
през Козесена, Хижа Ехо и обратно по същия маршрут. Като това включва само единствено ходенето. Паузите, които са там по 15-20 минути, половин час на хижите не съм ги слагал в това време. И естествено по лятната маркировка навсякъде подсичах. Само е тук отначало минах. Това окачих, не знам аз защо. Но времето позволява и ползвам лятната маркировка, която е по-бърза, естествено. Още един хубав ден. Опозитурен. И така. Ето ярката на свободата се вижда. Далечината. И това е от мен. Чао!